И здравейте, хора! Днес ще играем с братовчета ми Валери, повече гол. И сега влиза. Къде се? Ти умрял ли беше, бе? Да. Бях. От какво? Ще правя за малко безсмъртен. Стой там, аз ще... Чакай, аз ще... Няма стоя, възьмам ти името. Сега се обръща. Айва, братле. Кое? Аз ще ограда къщата си, ба. Отград. Ама ли щяхме да правим въздушна къща, е? Да бе. Във въздуха. Пак трябва да съберем доста камък. Идвай. Аз нямам нищо, забравя. Ще дам една кърка, ако имам две са. Да, имам. Не имам ти. Да. Фърлище. Една кокошчика ти я взе. Баз. Дай ми я. Аз я фърлих, бая. Ой. Аз имам 3 кирки. Идваш ли, братле? Идваш ли? В квадрат. В четворен. Такъв. Идвай. Така ще копаем. Ти си от другата ми страна. Какво? Къде са? В моята дупка ли са? Не само твоята дупка, нашата дупка. Аз по-надълбоко бях копал от ноля. Камено бяхме направили вчера, ноля. Ноля. Станаха 2 минути. Как дупка направихме вчера, ноля? Много голяма. Това се вчерашната дупка, хора, ако се спомняте. Остави я. Нещо я правя. Ето стъпка, не съм маха. Аз сега от тук ще копаем, чуля, надолу. В едно място. Имаш ли факли? Как ще прави един стак, бе? Как се прави един стак? И аз съм един стак, ама аз вече не знам какво копая. Вижда колко надълбок съм. Ела, дете дупката. Ела, дете дупката да видиш. Ко? Какво искаш? Иде. Идваш ли? Къде си бе? Е зад гърба ти. Друга дупка. Аз съм в друга дупка. Ей, да половин сърце си. Нима би. Махай се тогава. Аз ти не мога да копая. Трябва да те убия. Иди. Аз теб. Аз теб. Що ли започна? Що падна? Що издай? Трябва да излезем, ама трябва да убия. Убина! Си сега.
Тихо. Корио. Тихо. Кашеш на планината ли идваш? Да, бе, пиш. Тук на кой е? Моята. И аз искам моята излена. Това е моята. Ама зелената е моя. Банка. Зелената е нашата, не? Да. Мама не извали да пие от една чаша. До мен ли си вече? Това сега не знам как да изляза. Другото. Тук от дупката не знам как да изляза. Тук ще направя една стъпала. Чудо. Те вчера ще запускат. Нула. Ще ли направя тия стъпала? Да. Бать. Якичо. Тук знам да пи. Дай ми кирката. Нямам кирка. Нема. Не съм ти я взимал аз дупката ти оставих лищата. Идвай да дам кирката на сранчо. Що може? Фърлих ти я. Аз цяло в убежището да го украсявам. Чуля? Аз нямам нищо тук. Нямаш нищо. Защото се взех по-вътре работи. Що? Валерия, в принцип тук в убежището трябва да е уютно. Заради се казва убежище. Знаеш ли? Да. С дърво трябва да направим. Отивай събирай дърво. Така ли бе, човек? Да. Махно. Ще дам моята брадва. Може ми я върнеш. Чудо. Добре. Чакай тук да го изкопая тук. Но той е моя по-як майч. Да. Ко? Да. Къде се начина моята братва? Лоша сте ви излиза! От виждата! Ама аз съм по-як от тебе, а? Карал. Фърлих ти брадвата! Кучи! Къде ти кучето е? Къде е кучето? Няма куче. Голямо с кучета кос. Злов. Стига, прави се. Аз съм куче, бе. Куче и лаби. Кой бе, куче? Тъкво ми хрумна да направя мой такова сложил стив с кукуша. По-яко ще да бъде. Нали? Да. Ако искаш, излезеш за малко от сервера.
Ако ще бъде хубаво, Стив. Чуло? Моля? Да. Идвам. Махам. Това с овца. Ми я дай да ме чуля. Събирам воля за легла. И аз забирам. Майко, бах ти голямото дупка. Кое е? Майко, бах ти малката дупка. А до сега ти правих. Майко, бах ти. Уоу, сия. Абе, там отгоре ти пише Лосия. Виж бе, Валери пише, на твоето име пише Лосия. Виж, Лосия. Ой, А пък на твоето пише, виж ко? лосия. Лосия. Аз тук ще правя един стъпала. Слизам. Лъгиста. Тук ще чушка лутата много отразнещо. Да. Чак се кара с дядо. Да. Той е пидорас. Да. Мангал. Циганка. Идиот. Мангал. Легофен. Какво за дядо е легофен? Студио. Аз да не съм направил само да съставлявам. Да не съм, само да не съм направил На, да се съставлявам. на, дървома. Дай го. На. На, дълтима. Дай. Имаш ли още? Няма. Какво ми даваш? Там ти къса. Много се врази дърво сериозно. Ванко, видях. Какво? Ти имаш 2 меца. Ванко, видях. Ти имаш Ко? 2 меца. И ти ли половина? Ванко, видях. Ти имаш 2 меца. Дай ми другия. Ето. А, то с разбитие и твоя. Да. Дай. Пиши от куче. Чакай, че много хора. Куче. Имаш друга броня. Имаш? Какво? Имаш друга броня. Я не видя. Аз имам. То в някои други клипове някои имат броня, някои нямат. Какво? То на някои други клипове, на някои... Имат? Няма. Да. Лама, този- ламата. Ти в този епизод няма. Кутко. Кутко, няма. Ще си обиждал. На клипо. Но не знам за клипо. Искат откачал. Воля. Воля. Подири. Модель откачал. Това тъмно. Тъмно ли става? Да. Сериозно, да. Имаш ли още пясък? Няма приятел. Що ме лъжиш, бе? Кубе, пешо. Що ме лъжиш, съставляваш? Аз искам да пиша. Още е, бро. Гъз, гъз, гъз. Гъз, гъз, гъз. Ви, мам. Я да ви да сброля ли сега? Не. Да ви да сам. Айде, ба. Стой, става сбродира. Дай ми братвата.
Аз съм наръм дърво. Не правя врата. Да. Абе, аз имам 2 врати, ще дам, дай ми я. Куче дръж. Куче дръж. Съседки. Ще слезеш ли долу да вземеш пясък? Ко? Не. Офа, ще сляза долу да взема пясък малко. Чудо, Не бе. Допи. ти събирай храна. Чудо. Аз ям. Ходим горе. Гладен си, какво пък. Голям рък. Да. Аз направо съм ковачка. Направо съм курвач. Купая като курвачка. Айде бе, по-бързо, по-бързо. Не мога да се движа. Ще ме фърлиш ли едно въждие? Няма. Нямам съседно. Няма. Ще направя листа пълна. Откъде знаеш песо? Бърли, какво правиш горе там? Виж. Две въжди. Ключа раста ли да? Абе! И само. Само. И само добил. Не така да ме. Нещо много утро. Какво? А, нещо ме трепи! Само. Нещо невидимо! Или призрак? Призрак. А, то само ме трепи! Стойте, имаш броня, махни бронята! Видяй! Видяй! Майко. Какво отказах? В честа виж какво има. Перли, нали? Не ги докосвай, чули? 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 Само си докосвам перлица. Ако искаш, че ми брожат. Не, дей! Аз я прибрал в честа. Чудо. Що? Аз не нямам броня. Къде ми каската е? Няма. Я. Добре. Я прибрал. Нямам броня. И аз вече нямам. Кога ме дай на мен? Няма да стане. Да не махам. Какво се маха? От сървъра! Искаш да се направим смъртен, да виж какво ще направя? За малко хора ще се направим смъртен, да го направим на една кайма. Кой? Те. Чего са? Не дай с броня. Не. Колко да ти дам броня, аз искам да не заграда къщата. Аз искам пък да имам броня. Ами аз вече няма да имам броня. Какво пък? О, аз съм. Ще ми помагаш ли? Не.
Ще ги предаша. Ама бута не билага би. Човек, помогли. Аз ще... Главно дай сборник. Ще дам, ако дойдеш да помогнеш. Заплатите ти една броня цяла. Бе, Ще дам 3. това. Да заоградим къщата после. 2 стака ще дам. Чуло, стоиш ли? Как? Когато аз не съм ли махнал цялата броня? Къде? Ей тука до къщата, виж къде? Ела. Ей тей прави, да е гладко. Къде? Правиш ли? Да. Така не. Да. И така. Да е гладко. Да стои. Но не трябва да оградим къщата. Да. На чудовище. Да, я като играя с такой. Ко? Да. Така. Ти какъв си да не затурча да живее под кал. Ама те само става, те повече става. Ай, прави. Кой бе? Тревата прави. Все едно се им трева, нали? Да. По-хубаво, батко, че не беше в този сървър. Да. Да. Как? Абе, ей, ти отгоре трябваш да издърво. Можем. Чупи го сега. Ам дай ме дърво е. Ще го дам. Първо го изчупи. Цяло. Много се отстора. Да, късъм. Ко? Да, късъм. Вземи гъста с тези неща. Пръста. Ето. Сега е още едно дърво ще дам. Айде, почвай да строиш, докато аз ти давам. Чудо. Да. Почваш ли? Да, взимам, да. Бързо, докато се изтъмлил. Как? Да. Ама двойно да бъде. И тук пак така право и отгоре така. По 2. Чуло. Как? Чупи го той. Чупи го. Как? Я чакайте, не бой да скачваш. Чакай. Не, минава. Бой да се минава. Чакай. Да скачваш. Не слагам ми вънта. Не. Що? Няма. Си бъде много красиво, бе. Алпе, не въпно. Добре. Си бъде много красиво. Добре, както искаш. Че умен ли си да слагаш пръст и да живеем и да минаваме под пръста? Да.
Късъм. Чудо да си дивака 1, 2, 3, 1. То никой не играе майче с този човек. С лошия Стив, нали? Да, никой не. Той е много готин, не? Да. Много готин. Той батко чубай няма го е намерил. Батко ми... Просто не знае къде е да го намери. Да. Ма аз го намерих напред последния ред. Така се минаваме. Гледай колко готино става. Виж. Трябва да сложиш прозорци. Нямам прозорче. Чакай. За тебе има нещо! А! Що нещо? Где да знам? Телепортна са. И обърках също го отрепа. Обърках я и сега исках да пусна едно друго нещо. Къде ходиш, ей, тъпара? Да. Не ги взимай! Ще му взема и работа само. Като са. Виждаш ли го? Ай, чао, Валери. Що? Я хотел да справя друга къщата ми. Накъде друга е? Да. Що? Много надалеч от тебе. Не бе, бро. Отидох много надалеч, виж къде съм вече. Скажи да се разстигна. По-бързо. Че по-бързо можеш да се качиш. Мога бе, Ванко, дръжи. Аз чак да минах. Ами. Добре. Ще си във вълната. Ми я вземай. Що ми я вземе? Да направим легла, бе. Ей. Дето ми аз там взел. Чай. Заплатата ще ти вълна. Ай, дай. Позорите. Чакай, ще последния такъв бодигард тук вътре зад вратиче. И се затворя. Ще познаш, знаеш колко? Доста. Не влизам тук в къщата вече. Бодигардите ти я взеха. Ти ги пусна. Да, бягай! Убиха ли те? Убиха ли те? Ти ги пусна вънка. Абе аз излязох, той не излезе. Да. Той не излезе само. Ти просто искаш да ме убият. Не, Искаш. Ами що къща? в къщата обаче не те влиза. Що бе? Защото че виждаш за колко. Махни ги. Уби ги. Чакай. В къщата не съм пускал. Пусна. Не съм. Пускай. Да ти фърля ли пръст? Не бе. 5 часа скачаш, виждам. Нагоре. Да, знам. Стана далеч от къщата бързо. Ти си направил зубите, ела да видиш. Все. И тук аз ги притрепвам на прозореца. Браво. Чакай. Затваряй! Затворли! Затворли ли? Да. Чакай ги притрепа. Влизай, притрепай ги. Влизай, притрепай ги. Ама аз този не го видях. Не съм го видял този. Аз съм 6
Ами, какво? Стъкло ли? Чакай. Само се отворил, ще го трепа. Чу. Какво правиш? Чупех врата. Да. Ела, виж тук. И съм я щупил. Аз се щупих. Да, знам. Тук в къщата ги щупи чрез врати, няма как. Няма да има такова врати. Ти пък не оставам. Вау! Не, виж какви врати ще сложа. Виж какви. Виж какви. Охрана поснима. Няма. Защото съм най-лоша на света. Чакай на вратата. Ще са тук да те изкарам вход. Не при... Оръжията. Оръжията. Тук бе. Ще сложа. Ето бе. Желязно ли искаш? Искам купче. Какво купче? Само. Дай. Дай. Чакай. Затвори. Я чакай. Статля. Яки ли са? О, да. Вау, ги годно! Аз съм ти ги пуснал. Не, аз ги направих. Чай, тук търся стъкла. Ги колко готино си бъде. Аз тук съм в убежището. Дядо Иванчо е тук, дядо Иванчо. Да, дядо Иванчо. И ти яко ли е? Хобе, Пешо. И ти яко ли е? Не, бро. Убежището мое излъче, като съм го направил яко ли е? Я влезе вътре да видя. Чакай да смъкна под циганско. Яко ли? Толкова грозно малко. Иначе уютно. Вау, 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 вау. Уютно ли? А? Стой тук. Аз трябва да заограждам къщата. Ко? Добре. Аз ще заограда по-хубаво си. Една врата. Сложих врата. Ето тук сложих врата. Врата. Сложих една кутия. Куда? Заограждам къщата.
играеш ли? Виждам те, ще не играеш. Валери, вали. Видя ли? Валери! Видя ли, ще валя? В къщата ли? Докато аз заограждам къщата. Аз върша работата, че си почиваш. Ей! Я излизай моментално да лита на шамаркам. С меча. Продължаваш ли? В къщата ли си още? Яко ли става? Пистолетният изстрел, който можеше да те убие, те избави от онази безумна страст. Беше за благо на Русия. А, дръпли се? А, ще удара. Валери, виж ли ако заприлича къщата? Виж, яко ли? Да, яка е. Как голяма къща? Не се ли? Ако искаш, моите сложим сели. Да, слагам. Ама къщи трябва да направим. Малкички. Големи. Не. Доле. Няма, за тях няма нищо да им слагам така. То. Защото листа. Малки къщи им прави. Аз ще направя на кмета, ще направя голяма.
малко трябва да бъде. На кмета трябва да е голяма. На кмета трябва да е голяма. Ето голямо. Исках само да се обърнеш. Как върви книгата? Доволен ли си? Ще съм доволен да убедим момичетците да се вслушат в селените. Защо не ми разкажеш малко? Искам да науча за твоите идеи. Ще се научиш. Ако видиш, че не сме го глъпаш. Правите селени. Искаш тази стоянка да бъдат такива. Господарю. Телеграма. По-бързо мога да копам от тип, защото съм безсмъртен. Лоши новини. Не замъча. Аз купам направо. Виж колко време остава. Хора, Не. Още време. Това е последната къща, която правим. Нали? Чупката е. кое е точно? Как исках да те ударя направо? Защото не се дръпна. Ако твоята кожа имаше етикет, какво щеше да пише на него? Висока 80% блестяща, 50% вонички, тънка и чувствителна, 30% татуирана, 70% уникална, 100% естествена. Трябва да има стъкла в къщите. Малко. Ето защо бабушка Виж, 100% нежни почистващи. Добре, ама тази къща ще има втори етаж. да, знам, бе. Има и стълба. Да. Това е стълбата. Игала, игала, И третия етаж ще има тази къща. Ние направо тук в тази къща ще направим блок. Какво? Какво? да. Всеки, който влиза в сървъра, да вижда къде е къщата, нали? Да. Мато ние направихме май като на Дживака 1, 2, 3, 1 селото. Нали? Стълбите. Носиш ли га? Да, слагам ги. Аз направих, Сложих ги. аз чак направих къщата преди тебе. Ето, сложих стълби. Но аз ще направя вече къщата. Не си я направил, гледай, то огромно. Гардероба. Нямам дърво, пък аз носам. Клипър! Клипър в нашата къща. Не де излиза от къщата. Все пак има чудовище. Убия го. Зло вкъщи. Мога да умра. Тя тази къща заприлича на Дживака 1, 2, 3, 1. Да. Да. Доста. Имаме една мръсна детка. Не си да прави. Ако виждаш чудовища да си ги трепи. Ама аз нямам меч. Детка. Как? Много ръсно. Ой, имам. Как ме тревожи този пък?
Като направим цялото село, тогава ще дам броня. Ама гювадя. Ой, до тогава си аз няма да нося броня. До тогава си аз няма да нося броня. Забрахме лошозинце. Добре. Ама ти слагай с такова. Абе, добре, бе. Не, тук е гардероба. Тук е гардероб. Влезе с честа, бе. 8 години. Банко е на 8. Как ти съм на 8, бе? Много лесно. 7 съм. О, да. На 7. Какво? Ти си на 7 половинка. А пък ти си само на 7. Да. Който вика половина, значи е бебе. Ма ти на половин година си се родил, нали? Да. Поставил съм ти място за стъклата. Тук горе има чехла. И тук горе. О, да, и аз ги сложих по. Майко. Виж колко време става клипа? Ще го изгледаме после. Я виж какъв як блок става. Вау, къде? Бах. Я виж. Пък как толкова малко, как толкова 3 етажа, а пък колко голямо го направихме. Нали? Нямам бойци. Какво? По-лучше спря да седя. Крава има. Ако искаш да трепя, ако не искаш. Що тя прави трепета с циганска музика? В селището ще сложим животни. Без да ги трепям. Чуля. Чуля. Не. Не ги слагай още, бе. Какво? Животните. Аз строя още. Коле няма да слагаме. Ами те ще прескочат всички огради, малките. Малките ще ги трепим, големите ще го оставяме. Чуля. Нямам кирка. От какво се нуждаеш? Аз направих вече и 4-тия етаж. Че пък какво съм направил? Нищо. Не знам. Ой, Нищо. Просто така, защото не съм направил нищо. Оставите строежа на мен. Тега да си. Ай, тега да си. Тега да си. Ай, да си. Не мога да вцепя! Кое? Това! Чупи се го. Не мога, бе, нямам кирка. Аз се за ръка чупа. Ой. Тега да си. Да си. Си. О, давай оксита. Там не си да Валери, аз тук от една лава помислих, ще е лава. Бах ти готвим. И всичкото аз съм го направил. И всичкото аз съм го направил с обичък. Без твоята помощ.
сложих стълбич. Дома аз продължих нагоре стълбич. Слагам се клоп. Май звук. Не падам! Падах. Ползвам стъп. Тега си идва. Тега си идва. Ай, Ще блъсна. няма въобще. Ела ми сега, ела ми. Що бе? Аз съм сложил врати, бе. Направо, животните тук ще са свободни, без в клетки да бъдат. Чули? Тега си идва. Но тук и този бодигард ще го сложа в клетка тук. Чули? Бодигард. Знаете, бодигарда убива серени. Не знам, ама аз ще го заключа. Бягай! Пуснах бодигард! Ами аз се обърках. Само за бъркаш. Аз ще го трепа. Аз мога да го създадай. Стой вънка. Кой? Тихо, двора. Прибавят се като кучета. Добре. Ето го. Виж какви смешни вежди има. Най-лошо. Моите неща не ги пара. 8-2 и работата се взеха. Тук в хотела ще сложи селени. Хайде го. И с края обаче ще я трепа. Добре, помагам с теб. Аз се убих преди тебе. Вече само в моя ще влизаш, чуля? Чуля? Точно би с ръка. Но той има братва отстрани. Но тя не му се вижда. Чупя дървото. Где бе? Кой? Аз то съм го направил като охрана. То се полицай. Лошия Стив. Пък ти си написал Лошия Стив. А пък аз съм написал Лошия Стив. Нека си. Готов е хотела. Какъв си хотел? Хотела е готов. Какъв си хотел ти? Вау. Нека си. Става тъпно скъпи. Какво е? Не става. Ограда. Людей прави, бе. Що бе? Те не е хубаво. Хубаво. Ще видиш. Аз по-бързо мога.
Сос басмати. Ко? Сос басмати. Аз правя къщата. Мами, горе. Горе ми. Ама вързани. Да. Той обаче ако някой да го пусне, трябва... Той ще ни заколи конете, бе. Обаче ако някой пусне ония полицай, направо ще проби конете ни. Ония не съм го заключил. Тош, мангал. Да, заключени. Ходи да сме. Ще ни заколи конете. Где го трепе обаче? Стой. Не, то аз съм го сложил там. Той голям мръсник. Идиот кратен. Аз съм го заклещил. Не виждаш ли? Той сега нищо не прави. Кой е нагоре? Горе си, бе. Защото ме видя. Че да не си единия селен, бе. Много удари. Знаеш ли? Виж колко време стана клипа. Още 2 минути снимаме и край. Свършва клипа. Да, пускаме селите и почвам на сърца. И колече пускаме. Първо животните. Чула? Аз слагам колкото искам крави. Какво? Да пусна ли зомбита, ако искаш? Да. Пуснах вълци! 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 Не ги обуй, бе. Не, бе. Ти са вълци. Седно са нашите пучета. Ма ние трябва да ги направим на каишки, бе. Направи. Иди си ударя вълк. И те стъпи овце май. Лиде ги трепи, бе. Лиде, бе. Бедна. Кола бе и бънгъс, бе. Те ще ги правим. Това е моето. Права и прасето. Манко, но може да се язда Прасе. Да, Я чакай, я ще пробвам. Да. и аз искам. Първо аз да пробвам. Да видя дали мой. Какво е това? Чакай. Какво има? Ето! Я искам да язда. Айди, бе. Я искам. Да. Но то той не се движи, бе. Не, тя не има морков. Морков, ли? Аз ще дам един морков и ти ще бягаш с него, то да те гони, чули? Дай. Фърлях ти го. Де той? Къде си, бе? Ей, тук бе, зад къщата.